Той много протестира, много е обиден, че по пътищата е страшно опасно, че има катастрофи, че загиват деца, хора, всякакви каквито се сетите ежедневно. Тук наблюдаваме един път близо до София. Това се разпространява из разни групи. Реших да ви обърна внимание. Има светофар, има супер изтрита пешеходна пътека, но въпреки това има светофар за пешеходци. Настилката няма да я коментираме, той пътя не прилича на нищо. И сега на червен светофар, когато пресичат хората, идва Ганчо с БМВ. Ганчо с БМВ е най-опасната възможна комбинация в света. Видяхте го как мина. Нито намали, просто без коментар. Видите ли БМВ наоколо, дайте му път, спрете, намалете. Ако сте с кола, а ако сте пешеходец, просто се оглеждайте на всички възможни посоки.